Астрохороскоп за 12 ноември. Днес Луната ще премине в своята четвърта фаза, която е и последната от лунния цикъл. И в рамките на следващата една седмица тя ще се намира в тази фаза. Това е завършващата фаза, което означава, че абсолютно нови начинания не са много препоръчителни. Особено като имаме предвид, че и Меркурий е вече ретрограден. Но от друга страна за преосмисляне, за някакъв вид вътрешна работа или подготовка към нещо, периодът ще бъде подходящ. Тоест, важно е да имаме предвид, че енергията се обръща повече на вътрешен план. И това е времето, когато ние събираме нов ресурс и след около седмица, след като настъпи новолунието, ще можем по-активно да се фокусираме върху нещо друго. Това, разбира се, не е абсолютна, тотална истина, в смисъл, че абсолютно никога не трябва нищо ново да правим, защото животът е жив, динамичен, понякога нещата се случват по друг начин, но все пак, ако планирате нещо, което искате да бъде дългосрочно, да го развивате за напред, то тогава е по-добре точно в тази последна лунна фаза да се подготвяте, но да не започвате самото нещо. И специално за днес Луната ще бъде също и в знака Лъв, което ни помага да се фокусираме върху себе си, върху нашите желания, върху това, което нас ни вдъхновява, върху нещата, които са ни интересни и да ги проявим, да сме по-активни в тези сфери. Също така имаме и точния съвпад между ретроградния Меркурий и Марс, който вече усещаме от няколко дни и ще продължим да усещаме също в рамките на следващите няколко дни. И този аспект може да бъде много позитивен в смисъл на активна умствена дейност, преосмисляне на идеи, особено на вътрешен план, повече така вглъбяване в себе си. Но на външен план понякога може да се предизвикат известни конфликти или някакъв вид нетърпение, понякога дори е известна агресивност в комуникацията между хората. Така че имайте предвид тези неща, опитайте се така по-балансирано да изразявате себе си и все пак, когато Меркурий е ретрограден, най-ценната работа се извършва на вътрешен план. Т.е. за преосмисляне, за намиране на нови идеи, за намиране на неща, които вас ви вдъхновяват и са ви интересни. Това би било един чудесен период, както и следващата една седмица.